Продължаваме предаването с участието на Зорница Илиева. След малко ще се върнем към пленума на БСП, но сега да отидем към Давос. Там се случва нещо много интересно, започват интересни разговори, които не знам до какво ще доведат. Ами Давос всъщност изпълнява точно тази задача, която явно целокупния Запад или по-скоро англосаксонския свят си е поставил за сътрудничество и обединение на западните сили в една единна политика, която категорично е насочена срещу Русия и руснаците го съзнават, използвайки Украина като таран в тази битка геополитическа, защото и всички изказвания, които са, като се има преди, че се започна с участието главно на представителите на финансово-икономическия елит, световния, който е. Да. Но се оказа, че там има и примерно президенти и премиери на редица страни. Визирам Дуда на Полша. Вучич даже е бил на Сърбия, който след там участие или съответно присъствие има много тревожни изказвания. Четох в сръбската преса, където е силно обезпокоен от ситуацията на Балканите и съответно натиска, който се упражнява върху Сърбия за така нареченото нормализиране на отношенията между Косово и Сърбия, т.е. признаване от страна на Сърбия на независимостта на Косово, нищо, че 5 държави европейски не са признали. Молбата, която е подало Косово за членство в Европейския съюз, та беше подадена в чешкото председателство, сега сигурно ще отиде при шведското. И събития, в които в Давос е прието. Това е 53-та среща на лидери в всички области в геополитиката, които са се събрали да обсъждат ситуацията в света, но има промени в тази геополитика, защото се отчитат и някои нови ветрове, които духат. Обаче съпругата на президента на Украина каза нещо много интересно. Изправени сме пред разпадането на света. Това звучи много апокалиптично. Ами, по принцип, има изказвания, не само нейните, че има разцепление между различните страни. Де-факто разцеплението е всъщност на регионален принцип, защото аз и преди малко казах, не всички държави застават на позицията, да, на която е англосаксонския свят по отношение на Русия и войната в Украина. Предпочитат да запазят неутралитет и да изчакат развитието на събитията, на къде ще се наклонят везните и особено пък в Африка симпатиите към Москва са по начин, който дразни, определено дразни целокупния Запад и затова стремежите са по всякакъв начин да има обединение на този западен свят. Обезпокоената съпруга на Зеленски, тя по-скоро трябва да се замисли да не се разпадне самата Украина. Защото това, което Москва явно цели и непрекъснато се внушава, че Полша не само обновява армията си, увеличава там, между впрочем и Полша мобилизира войници, да, които тази мобилизационна политика не среща подкрепата на полското общество. Това също не се коментира така официално, но това е факт. Има достатъчно така на границата с Украина поставени силови структури на полската граница. Това, че се коментират примерно военните учения, които прави Русия и Беларус. Урсула фон дер Лайен днес трябваше да произнесе речта. Произнесла е речта. Да. Пак в стил обединение на Европейския съюз и Западния свят. И съответно помощ за Украина, докато е необходимо, т.е. на 100%. До края на войната. Да. Никой не знае кога ще е края на войната или при какви условия. Вместо да се призовава за мирно решение и дипломатически път за изход от тази ситуация, с отчитане интересите на всички участници, защото участниците в тази конфликт не са само Украина и Русия. Напротив, Украина е държавата, която всъщност отдавна може би щеше да бъде рухнала тотално, ако не беше западната помощ. И тя не продължава всъщност тази помощ. И в финансови средства, и като оръжие, и в
Даже сега само с тези новите. Само понеже видях Урсула фон дер Лайен, да кажа на нашите зрители, че тя е казала нещо много важно, за което трябва да се замислим, че руските престъпления няма да останат без наказани. Това е нещото, което Киев повтаря напоследък непрекъснато. Не само, че искат репарации от Русия за възстановяването на Украина, но да се потърси сметки, то лично на Путин за всичките тези, според тях, насилия, едва ли не нов Нюрнбергски процес. Нали разбирате, че когато става въпрос за геополитическа сила, каквато е Русия, ядрена държава, която успя в състояние на такива поголовни санкции, само 2% да се срине икономиката й. И когато дори Нью Йорк Таймс пише, че Русия всъщност постигна индустриализация на следствие тази война, разбира се, и санкциите на западния свят, индустриализира страната си със собствени сили и става самодостатъчна, като отряза пътищата към Европа и към западния свят и изцяло насочи своята политика към Азиатско-Тихоокеанския район, и за който се казва, че ще произвежда от следващите години, в близките 10 години, половината от световното производство и търговия ще бъде контролирана от този регион. Mm-hmm. Самия факт, че се водят достатъчно преговори с държави като Индия, между другото, каза, че ще изнася дизелово гориво за Европа, ако те проявят желание, на базата на внос от Русия на нефта, който тези и петрол продукт. Разбрах, че те вече като че ли по брой на населението на превъзхождат Китай. Да. На Китай за първ път тази година отчита намаление на ръста на населението. За първ път от десетилетия. Независимо от това, че им разрешиха да имат по три деца преди време. Вижте, политиката, която се води в Китай и този ръст, който беше в икономиката, накара китайците да мислят вече да живеят по по-различен начин, така както европейците тръгнаха да живеят в благоденствие, защото те загърбиха глада, който беше в страната си, достигнаха един стандарт на живот, който едва ли се равнява с европейския, примерно, но така или иначе достатъчно добър, пътуват по целия свят, една голяма част от тях, но Китайската комунистическа партия, водещата, нали, контролира тези процеси и самия факт, че Си Цзинпин взима решенията не еднолично, но все пак успя да съхрани позициите си там и си позволява изказвания, които говорят за по-различен прочит на геополитическите ситуации от тези, които са на Съединените американски щати или на Европейския съюз. Това показва, че не случайни са изказванията и обращенията, примерно към Путин, като мой добър приятел, така както и Ердоган се обръща към него, или че са стратегически партньори. Сега, в Москва си дават сметка, че всяка държава, независимо коя е тя, дали ще е на запад или на изток, дали ще е така наречената Турция, казвам тарага, наречената, защото тя е съсед на Русия, де-факто, и имат много близки отношения и контакти през последните години. Всяка държава си гледа интереса. И всъщност използва ситуациите на слабост или съответно конфликтни ситуации, за да наложи собствения си интерес. Аз не случайно винаги давам за пример Турция, която под лозунга Турция над всичко и независима и суверенна политика, прокарва своите интереси на базата на едно умело балансиране между изтока и запада, с цел постигане на собствените си виждания, за да може да се развива държавата. Не е както, например, да отиде един представител от Съединените американски щати в Белград и да каже: Белград трябва да въведе санкции с Русия, иначе ще спреме развитието на страната. В Турция това нещо няма как да се случи. И ето днес външният министър на Турция, Чавушоглу, е в Щатите, на среща и с Блинкен, където въпросите, които ще се обсъждат, точно тези, които интересуват Турция. Доставката на F-16, защото условието за Турция иска, отдавна има искане за 40 бройки такива самолети американски, плюс 80 броя модернизирани, т.е. да се дадат двигатели за модернизация на вече намиращи. Какви ще бъдат новините от там? Като предположение. Съединените американски щати поставят условие. Вдигнете така нареченото вето за членството на Швеция и Финландия за членството в НАТО и ние съответно ще ви доставим F-16. Виждате ли как се развиват нещата? А пък на Турция предстоят избори.
парламентарни и президентски. На 18 юни са обявени, но се предполага, поне последните данни, които... Ето все още едва ли ще има май месец, ще са близките часове информация за тази среща, но... Няма да се изнесе, но ще има споразумение, защото Турция в момента, заедно с Москва, водят разговори с правителството в Дамас, т.е. с Асад. Ще има среща в началото на февруари на външните министри на Сирия и на Турция. Това е една политика, която Съединените американски щати не одобряват. Открито са заявили на Турция, че те са против легитимирането на правителството и управлението на Асад. И това е също въпрос, който ще бъде разглеждан в Вашингтон на срещата с Блинкен. Отделно е ситуацията с Украина, Съединените американски щати. Вижте, самия факт, че промяната примерно в камерата на представители на Съединените американски щати, където републиканците вече имат така първостепенна роля, първият въпрос не беше Украина, който беше разглеждан там на първото заседание с новия председател, нали, на камерата на представителите от републиканците Макарти, а беше Китай. И специален комитет се създаде за политиката, която ще се води към Китай. Това показва, че Украина минава малко в страни. Не казвам, че има отказ от политиката и подкрепата за Украина, но тя не е на този етап като задача номер едно, защото опасенията от ролята на Китай в света, защото Китай в 60 държави в момента установява директни търговско-икономически отношения, заобикаляйки долара, т.е. разплащайки се в местни валути. Юани даже. Да. Което сега, го прави отдавна с Русия. Това е доста интересно. Трябва да направим отделно предаване, защото темата е много интересна. Много интересна и много защо голяма. Защо се промени така мнението на Вучич? Днес, нали, знаете какво е казал? За нас Крим е Украина, Донбас е Украина и така ще си остане. Вучич, между другото, отдавна твърди, че подкрепя териториалната цялост на Украина. Mm-hmm. Политиката на Вучич е продължение на политиката на Милошевич да седи на два стола. Да. Нали, изток-запад, зависимост от обстоятелствата, но той призна, че е подложен на много сериозен натиск от страна на Съединените американски щати и останали и Европейския съюз, разбира се. Непрекъснато има посещения в Белград на представителите на Европейския съюз, дали ще е Лайчък, дали ще е Ескобар, който е на Съединените американски щати, дали този специален, който са го изпратили, Шоу, мисля, че се казваше. Тревожна е ситуацията на Балканите. Курти, например, който е премиера на Косово, твърди, че Вучич е под влияние на Русия, че той превръща Босна и Херцеговина в едва ли не в Приднестровие, което иска да направи и за Северно Косово, където живеят по-голямата част сърби, граждани на Косово, че в същото време има сериозни проблеми в Черна гора. Тоест на Балканите е тревожна обстановката. И Вучич, който има идеите за така наречения сръбски свят, за обединение на Балкани, и той беше подкрепен от Европейския съюз, нали, за такива една общност, която да може да съществува. Да, и с тези думи си е спечелил похвалата на американския посланник в Белград. Разбира се, той имаше среща, но той имаше срещи с руския посланник в Белград. Да. В руската преса излизат напоследък доста статии, в които отношението към Вучич е коренно променено, защото са гневни на редица такива негови изказвания, но той в момента, както се казва, се опитва да спаси кожа. Защото да кажеш пред журналисти в Белград, че аз съм принуден да приема условията, които ми се поставят, защото иначе може да се случи по-лошо за Сърбия. Можете да си представите от какъв род заплахи явно е бил подложен. Аз не зная как точно ще се развият събитията и докъде ще стигне, но той направи, той спря, например, всички такива съвместни военни учения с каквито и да било чужди сили. Тоест, дали ще са американски, натовски или руски. Украина засилва своята позиция, защото много държави започват да изпращат и в настоящия момент танкове. Това с танковете, знаете ли,
това е по-скоро пропагандно и медийно, защото се прехвърлят тези танкове от едната държава на другата. Германия все още не си е дала съгласието за износа на техните, както настояват, например, и от Полша, и от Великобритания. Великобритания 14 бройки танкове ще ли да изнесат за Украина. За Украина. Министър на отбраната на Германия подаде оставка не за това, че бяха така осмяли, нали, в немските медии. По-скоро тя не се съгласи за износа на такова оръжие за Украина и нямаше никакво намерение да участва в срещата в Рамштайн. Тя започва утре на 20-ти, да, където ще имат, точно ще се решават въпросите за подкрепата с оръжие ново и то далече по-модерно на Украина, поради което пък руснаците изнесоха не само снимков материал, а показаха новите си оръжия и така както пише английската преса, например, те са толкова страховити, че създават суматоха на Запад. Да. Тоест, има една такава пропагандно-медийна среда, в която всеки пробва реакцията на противника. За да се види как ще отреагира, например, на Москва за доставката на тези 20 танка, които не знам каква работа ще свършат на украинците, а от другата страна обучават се украински войници да работят с Patriot системите. Те са в но Америка, да. 2-3 примерно. Руснаците веднага пък излизат с информация, че Patriot е достатъчно остаряла система, даже с която те ще се справят. Даже складирани оръжия в Израел ще бъдат изпратени в Украина. Те били малко, да. Израел категорично отказа, официално отказа износ на оръжие за Украина. Да. И имаме достатъчно много критики, особено сега при правителството на Нетаняху, по отношение на политиката на Киев. Те не одобряват, примерно, портрета на Бандера да стои в кабинета на министъра на отбраната на Украина. За тях Бандера си е точно човек, който е бил в дъното на Холокоста, извършен на територията на Украина. И Израел трудно ще го приеме това нещо. Германците са много интересни. Те казали са нещо такова, цитирам по памет, че ще изпратят оръжие на Украина, но най-напред нека да видят Америка, кога ще изпрати оръжие и те тогава. За този момент това са някакви лавирания. Вижте, премиера, който е на Саксония, пък, например, каза преди няколко дни, Германия трябва да ремонтира Северен поток 1, за да може да си върне икономическата мощ, да получава руски ефтин газ, защото това е единствения начин. Немската преса е пълна, доколкото аз успявам все пак и тази преса да следа, е пълна с такива информации, освен протестите, които има по улиците на немските град, и главно в тази част, която е бившата ГДР, които категорично са против и санкциите, и против тези политики, които се водят по отношение на Русия, даже се веят руски знамена. У нас това не се отразява, но има и такива настроения. А е факт, че стандарта на населението пада, независимо от по-меката зима, нали, но де-факто има проблеми. Цените и там растат. Може би не като у нас. Ние сме на първо място в Европа по процента вдигане на цените. Как няма да сме на първо място? 40% се е покачила цената на свинското месо. И 100% на яйцата. Да. Вижте, това просто... И само 30% от свинското ето месо е българско. Ето това са проблеми, които трябва да се решават, а не колко оръжие и кога ще изнесеме за Украина. Добре, и кога ще подкрепиме. Тъй като ви обещах за Корнелия Нинова, но е малко по-дълго, сега искам да ви благодаря и можем да го изгледаме заедно с вас и по-късно да направим коментар, тъй като ще навлезем във времето на рекламите, но все пак ви благодаря за анализа. Ще имаме време, достатъчно събития има и до нови срещи, както се казва. Благодаря и сега Корнелия Нинова след пленума на Българската социалистическа партия. С 94 гласа за и 4 против, Националният съвет ни даде мандат, упълномощи ни. Ръководството на партията в лицето на изпълнителното бюро и парламентарната група да започнем разговори с всички парламентарно представени партии в опит да съставим редовно правителство. Благодаря аз на Националния съвет за тази подкрепа и то почти единодушно взето решение. Знаете, вече обявихме стъпките, които ще предприемем след това решение. Ще поканим лидерите на лидерска среща, ще поставим
5 въпроса за обсъждане. Първо, има ли политическа воля и желание за съставяне на редовно правителство? Или просто се демонстрира само такова, за да се прехвърли отговорността за предсрочни избори на един или друг? Ние не бихме искали това да се случва. Искаме честен и открит разговор и представяне пред обществото на фактите. Ако имаме различия и не можем да се съберем, да ги обявим. Ако можем, да продължим със следващите стъпки, а те са: какви задачи да възложим на това правителство, с какъв срок то да бъде, политическо или експертно или смесено, и формат на взимане на политическите решения в една такава сложна конфигурация, каквато би се очертала, ако стигнем до правителство. Няма да бавим този процес. Чакахме решението на Националния съвет и на нашите колективни органи. Следващите дни ще го стартираме и ще ви държим в течение за всичко, което се случва по време на тези срещи и разговори. Освен това, разбира се, приехме си и документите за Конгреса, концепцията за промени в устава, концепция за програма, регламент на Конгреса. Едновременно ще трябва да организираме и преговорите за правителство, и подготовката за Конгреса, както и подготовка за местни избори. То също е елемент от дневния ред на Конгреса. Нямаме фиксирана дата за лидерските срещи. Както ви казах, исках да мине днес заседанието на Националния съвет и още от утре ще потърся колегите, ще ги уточним тези дати и ще ви информираме. Какво е различното от предишните опити за мандат, за правителство? Че не слагаме отпред разделителните линии, а търсим онова, което ни обединява. За нас това са поне 4 въпроса. Бюджета за 23-та. Не можем да оставим държавата и народа без бюджет за 23-та година и да се разпусне парламента. Това означава до юни-юли да се живее и работи с една 12-та от миналогодишния бюджет. Изключително трудно ще издържат всички системи, общини, болници и така нататък. Второто, което ни обединява, или поне до сега не сме чули някой да казва нещо различно, е общи усилия за приемането ни в Шенген. Третото. Законите по плана за възстановяване и устойчивост. И ревизията на частта енергетика по отношение на централите. И четвъртото е съдебна реформа. Ако някой от колегите иска да допълва и други теми, е добре дошъл, това ще стане ясно в разговорите. Тоест ние изваждаме напред онези теми, по които виждаме, че в парламента до сега поне всички са заявявали готовност за решение на тези въпроси. Що се отнася до публикацията? Нямам какво ново да ви кажа, а и виждам, че в по-късните часове на деня започва да се изяснява истината. И тя е най-съща. България директно за Украина не е изнасила оръжие и който твърди обратното, че България доставила оръжие за Украина, лъже. Ние изнасяме от десетки години оръжие за над 60 държави. Както европейски, така и държави в Африка, в Азия. От тези държави се получава сертификат за крайна употреба и те стават собственици на това, което са купили. Какво правят след това с тази собственост? Ние нито можем да контролираме и по международното, и по българското право. Продължавам да твърдя, че България не е доставила и един патрон на Украина. И който иска и да доказва обратното, моля да го направи с документи, а не с празни приказки. За втори път се вдига тази вълна и тема. Ясно ни е защо се прави. Абсолютно целенасочено и манипулативно. Отговор е един и същи. Не сме изнасяли оръжие за Украина. Изнасяли сме за над 60 други държави. Ако те са го препродавали на Украина, това е тяхна отговорност. От България нито е искано съгласие за това, нито са предоставени документи. Откакто започна тази тема, може би вече от повече от половин година, нито един човек, нито една медия не извади и един лист доказателство. Така на приказки всеки може да си говори каквото иска. Ако лъжат, да вадят документи да доказват. Ние твърдим, че нито един документ не се намира в комисията за износ на оръжие за Украина. Освен това, аз ви препоръчвам, до сега не сте го правили, запитайте тогавашните министри на външните работи, на вътрешните работи, шефа на ДАНС, шефа на военното разузнаване. Това са структурите, които си поставят подписа под такива документи. Питайте ги дали някога изобщо си поставили подписа.